От кръстниците към кръщелниците. Браво! Ела така. Обърни се. Нашият домакин и нашата домакиня искат най-сърдечно да поздравят всички гости, които са тук тази вечер. Има някой да сме обидели, много се извиняваме. И ако има някой, който е обиден или не е доволен, моля за извинение. Просто бяхте в повечко, няма как да мине без поздрави, всички го знаем. Искам да ги поздравя всичките с една песен, не казвай Любе лека нощ. Иска да ги поздрави всичките с една песен, не казвай Любе лека нощ в мое изпълнение. Не казвай Любе лека нощ ще звучи за всички гости. И след това откривам официално дансинга. Толкова време, колкото ни е останало, важното е да се забавляваме. После трябва да направим един поздрав на После бащата на кръстника. много поздрави трябва да направим. На знаеш? бащата на кръстника сме обещали. Да. Ами за тебе, нали? Ла. Този поздрав звучи специално за вас, скъпи гости. Бъдете живи и здрави. От името на родителите още веднъж. Ако има нещо, няма нищо. За вас е поздрава. Колкото мога толкова. На здраве! Здраве, гости! Не казвай Любе, лека компания. Не казвай Любе, лека нощ, че като казва лека нощ, сърце пробуждаш со старност. Специално за бащата на адвокатката, нека да звучи поздрава за всички, които не се наслаждават на хубавата българска народна музика. За ценителите, бъдете живи и здрави! Ние от Горански груп ви желаем всичко най-хубаво. Саксофон Филип Филипов, нашият клавирист и ръководител на оркестъра Гоша Горански, моят прекрасен колега Енчо Енчев и Диана Дали Папи. Да идеш. На здраве, гости! Благодарим! Ще изкараме Диана, завърши тая песен и да изпълним на господина песента. Да? Защото не знам какво да правя. Ще си ударя микрофона от главата вече. Днеска е любе. И тогава да ни кажат нещо друго. Събота
света. Ни деля всички на църква ще идат. И аз си любе да идат. Благодаря на оркестъра. Поздрава беше пожелание от родителите към всички гости. Тогава песента е специално от бащата на кръстника за всички гости. И обещавам, че до края на вечерта няма да се изпее повече нито една бавна песен. Обещавам. Честна циганска. Ваше Горански. Бяса рако богато, бяса рако богато, ши са рако бяко литрама. Една фара. Богато бяко видрамай. Аз къла му фужика фурника. Чакай малко, молеца. О, му фужика фурника. Шика марино яни мика. Патрупла бъдути кои умпилирина да къпата и аз тай аверял омолуи. Диана, дават ни зор за кичек. Благодаря на оркестъра за тази песен. Благодарим. И на бащата на кръстника. Значи, давай, яко. Горански, лепваш ги брат на кичек. Така каза шефа. Иска половин час як кичек да се убият. По масити, на масити, под масити, където могат. Колега, пускайте кичека, първият поздрав пристига. Всички, които искат, могат да дадат своите поздрави. От Иво Юбертал, специално. За най-готините братовчети мармаладите. Убедих се тая вечер. На дансинга. С най-готиния кючек, кючека машина. Айде, Филип! О, айде, Гошо! Че! Всички на дансинга, айде, ставайте сега, не крайте! Айде! Усили микрофона, едно реда ми се пусти, една яка двойка и айда ви на данче да гърми яко.
Обещавам другия път, като имате, може да се обадите. Колко ми рукамото? Имам си шеф там, той ще ми каже. Ела тук сега. Специално за тази компания, за всички на дансинга. Яша, тарикати, яша, бомбо. Рупи. За всички на дансинга. Давай. Айда вина данче, да у нас тръем, да у нас тръем, банса кюлтуем. Марио! Айда, Мария, да у нас тръем, банса кюлтуем. Айда вина дана, Германия самижем, Мари дана, съни разгъем. Само за село Ягода. Айда вина дана, мармаладите, да у нас тръем. Мари за мармаладите, съни разгъем. Яко, дай му. Чек. Ей сега. Момент, имам поздрави. Идвам, след малко. За твоите кръстници специално нека да звучи поздрава. Кои са те? За Надя и за Борча специално, за твоите кръстници. Нека да звучи поздрава и песента да продължава. Да вина дано, да у нас тръем, и ден, да у нас тръем, жива са кюлтуем. Кажи, да вина дана, да у нас тръем, жива са кюлтуем. Айда вина дано, лапати сънижем, Мари дана, съни разгъем. Айда ла плажи дана, да у нас сънижем, Мари дана, съни разгъем. Благодаря, жив и здрав да си. Благодаря ти. Рупи. Филипе, малко дясно дай. Ей тук те, на тая компания. На най-яките патрони. Яша Вединко. Дай, мамо, дай. Соло. И продължаваме с Кючека Малай за Христо и за всички гости. По-бързо темпо обаче искат. За гостите от Лайпциг и за Христо. И Аша. Следващата. Рупи. Специално за мармалада. И само за мармалада продължаваме. Айде мармалад, газ. И за Христо. Яша, Христо, Яша. Късай. Шоу. Че си дал? Аз го печеля. Специално за тебе поздрава и за твоята половинка. За Кискидакия специално. Аре бе, Динко, покажи как се прави, бе. Покажи на тия хора как го правиш, бе. Мятай се. Късай.
Специално за най-хубавата торта от Нина Петрова. Специално за мармалада. Малко соло, може ли? Да закачвам на стола. Плащаш, фащаш. Аз без пари на столове не се фащам, бро. От ягода. Ами Купанарски кишек, дай ми в Адиес. Ей, както си с тоста. Да ти разваля. Цяло 100 нямаш ли? Ти за колко мислиш, че се качва на тези столове? Кичека продължава, давай. Годака за село ягода. Давай. Чон лавой кситила ес, я сакуретата щипала ес. Чон лавой кситила ес, я сакуретата щипала ес. Какъл кабана нушата запасали, оф, паста мъдари. Какъл кабана нушата запасали, оф, паста мъдари. Пунима на бакуцата и капудата, само да рънзама капанида. Пунима на бакуцата и капудата, само да рънзама капанида. Капа му дуари, фути мама еде крапа, тата си явак. Капа му дуари, фути мама еде крапа, тата си явак. Яшава гери. Тука съм, видам комата, уди му кепто, на среща, че му кепто. Ана! Енчо! Ой, киверцата маслинки, кари пчари да кувинки. Ой, киверцата маслинки. Соло! Специален поздрав за Ханя, продължаваме. Ръцете горе, всички от Ханята. От Ханято и за Чилика. За Чилика. Соло! Продължаваме. Момчета. Искам съвсем леко да се усили музиката, защото тук не се чува. Нищо не се чува, тръгваме да пеем нещо, друг иска друго. Не знаем какво да правим. Да спра ли? Ами значи, Герге, е така лекичко само да посвирим, да може, защото иначе има проблем. Гонят на по-тихо да свирим, малко е така инструментал, ще да поиграем. Аре бе, бабок, какво искаш? За Колю Чилика специално от бабока. Чилик, къде се? Чилик! Герге, специално за Чилика може ли една кабазорна? И после пак върни купанарската двойка. Ама дай му малко кабазорна. Аре, специално от бабока за Чилика. Аз не ги познавам тези пари, бе. Специално за мармалада от Ще ме ягода. запознаеш. Я кажи, колко са? Евро ми говори. Заради мармалада, за тако мармалада, да са живи и здрави цялото семейство. Сега,
тук тъй лекичко, тихо да се забавляваме, тихо. Да не играем много шумно. По-мармалат да го има. Ари, Георги, копанарската двойка. Специално Памела да дойде на дансинга, да играе с Митко от Лондон. Един кючек. Кючека зараза. Умира, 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 умира. Айде! Яша Памело, яша бомбон. Върни ми някаква тоналност отдолу. Диана, аре, Дубай. Жоро Колета специално поздравява неговата съпруга и всички от Англия, всички момичета от Англия. С кичека Дубай. Специално следващите 10 точки са от него. И сега, понеже после няма да имам време, пък много ми се иска да имам време, искам да направя един микс, който много го обичам. Колега, ела тук. Давай, давай, колежки, давай, че няма време. И сега, ре, че зашма? Дубай и Усмайла Усманикато. Както те обичам, ще те открадна, ако ми попречат, ще ви убия. Дай, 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 дай. Дяволите плачат темпо, че те няма. Питат ме за теб, сърцето ми те крия. Ши, и ля, и дес, и глей как са прави, и джан, джун, джун, глей как са прави, и ля, и дес, и глей как са прави, и джан, джун, глей как са прави, ля, и дес, и глей как са прави, да, дай, глей как са прави, ля, и дес, и глей как са прави, джан, джун. Да видя всички ръцете, горе, долу, горе, долу, горе. И казах всички ръцете, а румка ли ма? Ти си човека шампионе. Всички ръцете, горе, долу, горе, долу, горе. И казах всички ръцете, горе. Ти си човека шампионе. И тук е момента, в който искам да си свия. Може и цигара, може и фуния. Направо ще разбия с тая гроздова ракия, не. Тук е момента, в който искам да се свия. Може и цигара, може и фуния. Направо ще развия. Яша Горански груп. Чек. Соло. Кръстника да дойде тук на дансинга. Има поздрав от Англия. Микрофона да ми се усили малко, защото ни се чувам аз. Аз ни се чувам. Поздрава продължава за него специално. С паунди. Окей. По-полека, бейби, с кючека, бейби, дискотеката не сме сами. Но. По-полека, бейби, с кючека, ще дам номер. Бейби, дискотеката не сме сами. И тук се събрахте само играчи, и който не слушка, значи пращам му биячи. Бой по дупето, всичките маски нагоро се паренот. Тук се събрахте само играчи, и който не слушка, пращам му биячи. Бой по дупето. Айде! Ти завеси моето злато сърцето, любовта. Искам, мило мое бебе, с тебе да заспя и сутринта. Лейле. Айде! Специално за тази компания. За твоята каква? Покуана. За твоята кръстничка. И младежите да заповядат тук на дансинга. От Тако Геора пак казахме заради мармалада, също да звучи. Варму, кокаин и вар. Малко темпо Горански. Шинди, Ориенталски кичек, парабани, кой искаш?
One more cocaine. Слушам. Шинди, алай. След малко колежката да изпълни се кажа черно, вие ще ще върнем на кажа. бамбуча. Когато се кажа черно. Добре, не, давай. Айде. Ама няма. Ама няма. Колега, имаш ли поздрави? Да, бамбуча имаме. Айде. Колега, давай. бамбуча. Филипе, аре бамбуча. Идо. Специално за мармалада. От Тако Геора за мармалада специално. Газ, момчета! Газ! И за Васко бургазлията също да жив и здрав. И за Нако мармалада също. Темпо малко, момчета. Благодаря. Спряхана. Чакай, че отпреди в момента правят поздрави. Както ти даваш на мен пари, така ти дават на моя колега. Я не се прави на лудбе. Как си? Знаете, брата, що не те намирам по-рано? Чакам цяла. направо. Имаш ли трипове в той? Аз се казвам, искам Ицо Бен, знаеш ли? Да. Аз съм им първата певица, Постаматки чек е мой. Прати ми телефон. Значи моя зет Дай телефона има да право, че... Дай да запишем телефона утре. Добре, ето отивам да търся номера. Не, няма да отивам. Добре. Не, отивам да го Искам взема. песента. Защото ще те... Добре, чакай. Няма как. Как да ти изпея? Чакай да видиш що да, добре. Са, снима да съобщя. Нищо не мога да Значи имаме само 15 минути на разположение и до това е. Нямаме повече и трябва да е колкото се може максимално тихо. Имаме проблеми с хората на заведението и не става. Значи, искате да играете кичек ли? Какво искате? Ами искаха танц. Ние не можем само кичеци. Един танц поне да изпълним на хората. Има толкова Добре. двойки тук. Да, разбира се. Може едно Момент право обаче. хоро, да изиграят разбира се. всички. Аре едно право хоро. Колю Колев да се яви на дансинга. Аре едно право хоро за последно. След правото хоро, един танц. Футио да се яви на дансинга. Само джамбо. Почвай. За Холандия. Плащам кеш. Емо 2 минути. За дядо Диньо специално нека да прозвучи също. За Джини Джапона едно хубаво българско право хоро. Само за Денис Бос от Холандия. За джамбо кешек. Газ. Липона плаща. Дай му от джамбо, аре. С камера снима и оркестъра. Специално за бажанака от Холандия. Аре джамбо кичек да вари.
Така мога да съобщя, ако искаш същата песен да продължава. Момчета, правят ни проблеми, не можем да свирим силно. Не знам. Дали... Ама ни дава да усилим в... От Мина специално иска да си поздрави двамата сина и нейния прекрасен съпруг. От Мина специално за него. Бе жив и здрав. Добре. Значи в момента имаме едно последно нареждане от шефката. Герге, 2 минути продължаваш. Продължи малко с кичека, 2 минути. Последно Дайчево и край се спира. Това е нареждане. Окей? Айде. Едно последно Дайчево от домакините. Това е, не могат, имат проблем. Няма как да се продължи. Сега? Добре. Скъпи гости, къде е дядо Димо? Имаме още 20 минути. 20 минути има, така че всички, които искат да танцуват, да се наредят на хорото. След това хоро ще има една балада, хубава. И кичек после играйте колкото си. На музиката. Продължаваме с едно тракийско хоро, за да може всички да играят. Всички, дори и тези, които не знаят Дайчево. Да, обаче след малко. Кръстници, момент, една минутка. Защото хората са вече тук, почнала е работата. Продължаваме с едно тракийско хоро в до... Да, ще пея. В до минор. В зор мажор. Направо тази вечер е зор мажор, да. Ще ти дам телефона, той има телефони, виждам. 3 телефона има. Да или? Сега ли го щупи? Още 15-20 минути ще свирим, имаш време. Ще ти дам номера. За всички на хорото специално. Стани до то лице, мамо, на лимон мериса, на лимон мериса, мамо, и на жълта дюля. Стани до то лице, мамо, на лимон мериса, на лимон мериса, мамо, и на жълта дюля. За всички на хорото, живи и здрави бъдете!
Зрачала Яна поръчала лете по жатварите, марилете по жатварите, зиме по дърварите. Зрачала Яна поръчала лете по жатварите, марилете по жатварите, зиме по дърварите. На какъв съм огън, Колю Колеви да се яви на сцената. Айде, момчета, още една минутка и пускаме другите. Има една специална поръчка, шефката. Момчетата да свирят, няма да пея повече. Оная песен на Зоя Макушева за последно звание. Давайте, момчета, продължавайте. Не душа, давай.